Проутроманички, 69 епизод, часа 4.43. Това са останалите пари преди това играх там. Няма гъмомат, бе ги дигам до 300 евро. И дойдох сега тук в ЕЛК, 284.40 имам. Някаква игра win-win, 3 релова, не съм играл никога. Ще ги метна за бързона. Аз ще почвам 4 евро. И ще нещо бонус, че има. Ще е някакво супер бързо видео, защото след 40 минути трябва да изчезваме с жена ми. Нищо, че днеска е неделя и имаме много работа. Промързило ви 2 седмици и сега всичко ми се събрана веднъж. Сега трябва да наваксам. Добре някакви барове за 8x. Да не видим бонус. Някой от вас, ако е играл, може да напиши долу в коментарите. Аз никога не съм играл. Win-win. Хайде. Дай на бонус, че да не си го става бонус. Трябва да ги направиш 1000 евро, да съм 0 на 0, който е гледал 67-68 епизод. Знай за какво става въпрос. Айде бонус. Преди 40 минути съм бутан. 4 и 2. Станах, пих забързо едно кафе. Викам, айди, малко мара да поиграем. Е така. Дай, дай. Явно няма да е толкова лесно за бонус. Върхти го, но явно няма да е от най-лесните. Така. Ще дигна си на идея. Или атака, или батака. Да нода атаката. Пак казвам тук. Това са ми 880 върхи тук. Нищо даде, ама аз не видях много бързо натисна. Аре ли да ги на 6 евро си. Майната ти. Това са ми 880 евро. Креди направи 1000, някаква игра играх там, показах ви. 67-68 и сега вече 69 епизод. Така че ако успея да си избиете 880 евро, ще съм щастлив и ще съм с 3 епизода напред. А ако не, от дошло, дошло. Нищо бонуса. А, така. Ще бъдеш един черещи и това. Аз записвам, бе. Записвам. Чай, че съм още сънен и не знам какво става. Както обичам да кажа, не мога се да мера къщата. И ще. Чай, пай да смъхна на 4. Може се излъжи. Овин чака ми нещо отзад. Това е то овин, да. Ако една бара вече, как нещо направи. Все има това овина. Що не ги дам? Средата си му трябва си. А бонус няма? Пак да ви помня. Интересна работа. Значи, когато е средата, това ти дава.
отзад по същия начин. Може да има потенциал. Чет 6 на 2, поне бонус да бъде. Ако го дадете, вече е гаранция. Пичове, чакайте, ще направим бърз депозит. Стоят се така. И така, win-win, да видим какво става win-win. Направих още 400 евро депозит. Само, че ще отнема дебело. Така или не, че няма време. На 10 евро или дава, или не дава. 40 вратки и това ще. Както казах, 40-50 минути ще трябва да изчезваме. Петекс. Едините горе ще ги панеш ли? 6,5x. Тук малко барове даде за 6x. Добре, на 10. Държи, ако един бонус даде. Значи 1280 евро стават суха пара, където съм дал. Така че, win-win. ELK Studios. Това е този тип игри, като Tag 5, където трябва да дебел залог и въртиш там 40-50-60 пъти или бързва или не. Това, ако чакаш на евро 2, трябва да сложиш примерно 40 евро и като ги направиш 50 да ги изкараш. Нещо такова се получава. Математическото уравнение. Почна добре, десятката и пак се спре. Много мати от това такъв тип игра, затова един обичам много, много да ги играя. Много сработвам от тях, ари дай го вече. Лимон с чуроши. Може един път това да го даде с нещо седмици на евро. Пак заключи с глупави символи. Това е явно на случайен принцип. Е, добре, тук 70 евро дати. Да е пак ли много? Се бия, а не ще и съсва. 13,85x. 4. А
съм си от работа. Долу горе, долу горе. Аре вече да. И бати, отгоре остава. Колко шанса? 10 шанса със сигурност ги имам вече. Аз поснах ли бе? Записвам. Записвам, чаче. Спъл още. Спъл. Що ми играе по мър начин? Не съм от най-спящите ти. Майната ти. И пак нещо. Айде ме на 10 евро съм, дай сири там един бонус ме. Айде дай го вече. И бах ти бонуса ме. Накрая си върши да е 10 екс от този бонус, ама вашето очи дразни така. Бах ти в парцала. Това бях аз, Борисус, от 269 епизод. Умната се стая, защото... Защото ще депозирам още 200 евро и това е стига толкова. Чакайте. Така, майнички, нагъл съм. Искам да видя бонус, че тук съм натиснал грешно. Добре, че забелязах 100 евро, съм натиснал те едно до друго. Така. Мале, добре, че забелязах. Аз, защото като съм сънен такъв и си проверявам нещата по няколко пъти. Добре, че видях, че мисля. 10 съм натиснал 100. Че сега послах ли да записвам пак. Значи, колко пари за те? Абе, 1000 евро, ако стане, съм избил. Трябва да видя колко пари, за колко депозирах въобще. Али да те нещо смислям. Али те подобе. И като се заявам с някой игре, не мога. Чакай, спирам вече. И нищо има спирачка, чакай. Взема съм пак в Take 5. Он епизод. Там беше такова. Набутвали, набутвали. Тя спра да ги върти в мен. Дигнах на 20 евро и нищо. О, печалба, можеш ли да дадеш? Ало. Гледай, печалба ни дана 20 евро. Бахте букук. Еми, някой наскоро ме пита, що качвам непечеливши видеа. Не качвам да ви става шаренко на очите и да видите, че не винаги се печели. Да видите как се набутват сега над 1000 евро, колко бързо се набутах. Вижте за колко минутки. Това бях аз, Борисус Лот, който не се абонирал за канала. Абонирайте се. Това беше 69 епизод. Всеки да тръгва да крачи по своите задачи. Айде, чао, чао от мен. Успехи и успешен неделен ден. Или който ще е ден да е там, когато гледате това видео. Чао.